Чаша ароматно вино, вдъхновение, творчество, изискана обстановка в град Хисаря. И да, скъпи приятели, това е за всички вас, които очакваха с нетърпение да организирам мероприятие рисуване с чаша вино в град Хисаря. И да, изключително щастлива съм, че ще се отдадем на забавление и творчество в един от топ 10 ресторантите в град Хисаря – ресторант Национал. Освен това, сме ви подготвили изненада като много специален комплимент към вас. А това е тя. Тя, жената, която има силата да дари любов, нежност, топлина, огън и страст. И тя, жената, която има силата да отнеме всичко това. Скъпи приятели, очаквам с нетърпение да творим заедно. На 26 юни от 16 часа в град Хисаря, ресторант Национал. Очаквам с нетърпение също да разберете каква изненада сме ви подготвили. За записвания и допълнителна информация можете да ми се обадите на изписания телефон или да ми пишете на лично съобщение.